рандеву. Let's blow the show. Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Хоп! Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Стелиан Димитров, водещ на Пловдиво шоу. Шоуто, което може да влезе във всяка една телевизия, която си пожелае. Не ми вярвате? Ай, стига, бе! Те от музикална телевизия 359 не ми вярваха, но ей гона, гледайте следващото видео! Не, сега и сега продължаваме напред. О-о-о-о! Лъшата ми кантаре! Здравейте, скъпи приятели! Това е последна смяна на сутрешния блок, първа смяна! Вие гледате! Само да кажа какво гледат. Вие гледате шоу Пловдивот! Аз съм Стилян Димитров, най-якия водещ! На гости съм на Ками! Камелия Аврам... Тоест... Или аз съм на гости на теб. Ти си ми на гости в новото студио. Харесва ли ти новото студио? Ти си от Пловдив. Специално заради теб идвам. Чакай малко, това е твоето студио или е моето студио? Е, на кой е това студио? Моето е. Твоето студио? Аз мислех, че гавроци са нахални, обаче гледай какво правят пловдивчани. Трябва може би да вземаме... Откакто спечелихме Културна столица 2019 човек, нямаме спиране. Добре, много ми е драго. Добре, успя да ни изгледаш. Обаче ти откъде скочи вече? С парашут е оттам. Мале, всички ли са такива в Пловдив? Хубави. Да. Сега предаване продължава ли нашето, аз не мога да... Не, първо твоето ще продължи. След предаването, първо ти трябва да ми зададеш няколко въпроса, след това аз ще ви задам няколко въпроса, тъй като е... Днес, за първи път, петък 13, правим две интервюта в едно. Я кажи... Оставам микрофона. Я кажи... Кто бе? Не, говори си да ти влиза и на теб звука. Той е включил ли бутафора ли само? Не, не, че... Значи, колегите знаят, че тук е имало някакъв номер и се правят на... Знаеш какво, аз ти кажа само, кадрирай се малко под твоя дясно, за да можеш да... Усетих, нали? Нали? Усетих. Еми, много ми е студиото, съжалявам, колеги. Нашето е по-яко, нашето е по-яко, нали? След тревод сме, даже мирише на боя. Нашето е по-яко, нали? Обаче, малко са ни накриво снимките, ама те се клатят от време на време. Има призрак. Има призрак. Имаме си полтъргайст. Между другото сте много готини. Благодаря. Ти си по-готен. Мечтах да го кажа. Как се прави One Man Show в Пловдив? Не знам как се прави One Man Show, т.е. аз не правя шоу. Така ли? Попитам се, стараем се. Викаме, както вие, известни гости, безизвестни, идват скетчове, интервюта. Част от тях ги правя абсолютно шашеви, много шашеви. Добре, какво стана с... Да, да. С кое? Какво стана с Fuck It Stars? Нали беше Fuck It Stars? Fuck It Stars. Да. Зарязали? Една стара ера вече. Кръстника беше много годно. Кръстника продължавам от време на време, така на частни партията. Е, бълна зера! Ти продължаваш да си? Да, точно продължаваш да си. Да, продължавам да с този образ, защото този образ ми даде най-много. Изключително много. Помниш ли песента с Мити Пищова гръмна? Добре, няма ли да ми зададеш въпрос сега какво прави, освен шоуто? Добре, кажи сега кажи какво правиш. Да, освен шоуто. Учим, значи създадох си продуцентска къща. Какво да не би да искаш да ни купиш, а? Не. Много неща правим. Искам да спомена един акцент. Създадох си продуцентска къща, веднага застана така. Да, да, да. Ми трябва да се развиваме. Ето виж, ти от Национална телевизия влизаш в музикална национална телевизия. Да, от сутрешен блок, виж, развиваш се. Друг сутрешен блок, на този път половинка. Развива се. Да, струва. Искам да спомена само от това, което направихме за миналата година. Една огромна кампания против наркотиците. Продължи линията на живота си без дрога. Mm-hmm. Заедно с Литър Джак, Веси Бонева, Тодор Гаджалов от Гласа на България. Група Респект. Изцяло 99% пловдивчани. Еми, дама, ти се моткаше. Да, създадохме песен Линията на живота. Mm-hmm. Покрай нея и кампанията. Изключително успешна. Много събития в Пловдив, в София. Две европейски първенства подкрепиха нашата кампания, минаха под надслов. Страшни, страшни неща направихме. И затова съм тук, хем да ви взема интервю, хем да направите реклама. Али вече съм продуцент и търся реклама, пиар. Да, и да пуснем и песента. А, тя върви. То тук е танто за танто. Сега ти правиш реклама на нас, ние правим реклама добре, на теб. Аз правя реклама на теб, не на него. Дай се по-сериозно си говорим. Да, ти имам ли си познати приятели, които... А си имали проблеми с наркотиците? Еми, то там започва. Тоест, мой приятел почина от наркотици. Ние рано сутрин за какви неща говорим, но мой приятел почина от наркотици. И аз се вдъхнових и направихме тази песен. Събрах няколко артиста от Пловдив, изцяло. Както споменах, 99% пловдивчани. И се стигна до тук. Вкарайте София, бе, що смисъл това не трябва да е само... Е, ние направихме събитие в София. На цяла България, примерно на целия свят. Агенция за борба с наркотици към летище София, заедно с Американската асоциация за борба с наркотици, направихме страхотно събитие в София, на самото летище.
И къде е най-големия проблем? В смисъл, как мога да се пресече това нещо? В училищата ли е най-големия проблем? Там ли е... Там ли почва всичко? Първо, самите песни, идолите на младото поколение. Мисля, имаш предвид текстовете. Еми да, те да, по някакъв начин се опитват да подържават на известните, на своите идоли. Примерно. Сега няма да споменавам имена. Да, то е ясно, че, имена, ясно, да. Ясно, че всичко е шоу-бизнес. Да, има, да. Еми, да, да има, младите се влияят. Те се влияят. И като влезеш в един клуб, ти знаеш, ти вече има и поставки в тоалетните специално. Да, да. Ти няма как да се отървеш. Уж че е част от интериора, ама... Така че няма как да се отървеш от наркотиците. Но е хубаво да има такива каузи. И ние сме се запазили виж с камери колко добре без да употребяваме. Или поне аз, нали смисъл? Никога не съм употребявал аз наркотици. И не трябва. Ти пробвал ли си поне... Пушил съм трева, признавам си. Пушил съм трева. И той кой не е пушил няколко... трева? Ми, това, да, че... всеки. Но към по-сериозни такива наркотици не съм посягал и слава Богу, благодаря. Тревата, нали, може да легализират, за някои хора казват дай Боже, нали смисъл. Сега, доколкото разбрах, има и марка цигари, която е пусната с... Да, и то сериозна, световно известна марка. Да. Пуснаха трева. Може би трева. С медицинска цел, защото помага да се концентрираш, помага при някакви такива психични проблеми, ако имаш... Макар че сме забелязали, че едно нещо, което е забранено, е много по-интересно. Така че ако се... Викаш да разрешите хероина. Това беше в рамките на черния хумор, с който сме почнали от сутринта с Ками, мандаринки, котета и такива неща. Днеска е черен петък. Ти суеверен ли си, между другото? Вярваш ли? Изключително, човек. Верно. Изключително, аз като видях нейното коти, защото стоях отстрани. Коти. Коти. Към край това коти, до края на ефира ще се окоти. Добре, ти с кой крак влезе? Като си толкова суеверен, с кой крак влезе в студиото? Правиш ли такива? С кой крак влезе в студиото? Прекръстваш ли се? Това е ляв десен, не. Обаче, знаеш какво? Бях чел в един вестник, това е съвсем сериозно, сега може да ми смеете, бях чел в един вестник, че вечер пари не се дават на заем или изобщо не се дава пари. Когато давам пари на заем, казвам ръката, която дава, никога да не обеднява. Мисъл, психопатия има, обаче наистина съм суеверен. Това е като последното квадратче шоколад, да не ти го взимат или първо. Ами да, вярвам в китайски зоди, абе, странна работа. Каква китайска зодия си? Плъх. Това е добре. Аз съм змия, ще изям. Аз съм някакво. Аз затова съм седлат. Аз съм някакво смотано животно, ще изям. Гледай какви неща. Ти каква зоди си? Или коза, или овца, не си помня много. Коза си 100%. И ако съм козел, поне може съм брадат козел, дявол, нещо това му бъде. Добре. Млада върба ли ще ще е добре, това е една друга песен. Така. Искам да ви пожелая много успех, хора. Дай Боже, ние мислим, че добре се развиваме. Да, много добре. Много добре. Аз за нея, тя се развива много добре. Еми, двамата сме тръгнали от един екип, дето тя като адреналинка, аз като сценарист. Ей, го най-виж, срещаме се. И двамата от Пловдив. Да. Той бил сценарист при Господарите. Ех, сценаре бе! Топ, Пловдив бе! Добре, как продължава сега кампанията? Ще направите ли нови неща с софиянци? В момента подготвяме филм за цялата кампания. Всички събития, които направихме, плюс трима така доста популярни артиста, които са преживели наркотичната зависимост. Не е нужно сега да ги споменавам. Ще излъчим този филм. Да, ние се шегуваме тук, но проблем е съвсем сериозен. Да, да, това да, е ясно, да, защото ние се лигавим. Нали? Шоуто ми се излъчва в DSTV музикална телевизия, плюс още 14 регионални телевизии всяка събота. Значи ние сме целия, 14 регионални. Да, целият този медиен обхват, така да кажа, цялата група от телевизии, застава за тази кампания, за този филм, ще се излъчи, промотира и така нататък. Подготвяме още събития. Ако Бог е рекал, много ми се ще да има втора част, но извън България. Добре. Пак за българите, но... Хубаво, че помагаш, ще му правиш някакви по-забавни неща, аз знам, че... Естествено, в смисъл, освен назидателното, бяхме пуснали на 1 април, по случай Дени на шегата, Осмей дрогата, арт-конкурс и там кара хората, да, там кара хората да вид на скетч, колаж, снимка. Много хора се включиха в този арт-конкурс, имаше парична награда, печелиха го едни момчета, които пък ги вкарах в тези европейски първенства, които ви казах, на 26 юни миналата година, т.е. тая. Беше Световния ден за борба с наркотиците и по случай този ден да се проведоха европейски първенства, точно така съвпаднаха и минаха под наслов с тази кампания. Въпросите, които спечелиха арт конкурса, се изявиха пред голяма аудитория. Ами, искам палци, господин продуцент Стелян, да помогнете на все повече хора. Виждам, че си ги загърбил малко тия по-идиотските неща, с които се занимаваш. Сега си по-сериозен човек станал. Е, сега тук, нали, говорим за песните, че не съм чак толкова, нали? Да. Знаеш, разчупен съм, но в случая дискутираме сериозна тема.
Добре, късмет. Ай, ти си скучен водеш, ми го предвид. Но какво да направя, брат? Водеш се, винаги трябва да разположи гост си. Не може да се научи. Нали кави? Така ли става? Е, там има сиренце салам. Сиренце салам. А и е рано сутринта. Да, има водещата топ. Не си я дам. Ако нещо искаш телефон и такива неща, ако това разбираш под предразполагане. Но той ми има телефоните още преди тебе, папка, само да ни каже. Така е. Човече. Има няма от 10 на години. Добре, благодарим на... Да. Да, аз излизам. Да си продължите предаването и след ама, това, да след влезеш... предаването, вие елате за... Да не ни влезеш пак някъде в ефира, е така смисъл да ме шокираш нещо. Не, няма, обещавам. Окей, добре. Хубаво. Жив и здрав. Виж, това стана добре. Аз ще покажа един габурски кафе. Дай. Ей, мога и сам. Всичко добро. Беше ми приятно. Внимай, не пред камерата, човек, гледай. Не, пред камерата, дай пред камерата. Дай, хубаво, тук се мина. Дендере. Супер. Видяхте как ми взеха интервю, но сега ще видите аджиба каква хубава българска дума, как трябва да се вземе едно интервю. Или казано накратко, кой е по-добрият водещ, аз или онзи, как му беше името? Гледайте, забравих. Павка, много ме е драго човек. На мен си. Искрен съм. Пловдив Вуд! Ти се намеси в нашето предаване. Холивуд на Балканите. Павка. Да. Първо, наистина, преди така да започне интервюто. Много успех, човек. Меси. Изключително. Пожелавам ти след моето гостуване днес в шоуто, това да ти е последното. Ти правиш такива тип American Show с Джимми Фелон, ама аз не се хващам лесно на такива неща. И какво е? Виж как се преобръщат, как се обръща колелото. Паучинката се обръща. Едно време аз идвах при теб на интервю, сега ти при мен. И това го... Какво е да даваш интервю? Малко като кръстника го казвам. Малко като... Значи... Ко? Много е добре. И кое му е добре, да? Не даваш интервю, амиго. Друго? I'm gonna make you an offer, you can't refuse. Искаш да цункам. О, не! Не, вчера гледах Сашо Кадиев и този Башар Хал, как се чуят господа. Големи ли? Човек, не мога. No. Как може такова нещо да целуваш мъж, бе? Това е прекалено. Но че интервюто е много яко, защото нали си... Предложение на Башар ли беше? Това е четка, това е така, това ме четка, не знаеш. Добре, дай малко сериозно се, дай малко сериозно. И двамата сме лиглювци. Що ме пипаш, бе? И двамата сме лиглювци, дай. Първо. Да. Какво е да смениш попрището? Вече имаш и половинка. Страшно е. Къде отиде тя обаче, между другото? После ще видят зрителите. Трудно се работи с жена, която ходи с три пръста мини-жуб, с кожен панталон, както беше днеска, между другото. Ти не знам дали видя, аз се опитах да я закупча ципа и не успях. Няколко пъти се опитах да го закупча и не успях. Ципа. Тя ми спомена, че имате някакви такива закачки извън и по време на ефир. Да, не, това са. Хората питат дали не сме гаджета. Е, не сме гаджета, за съжаление, мое най-вече. Не сме гаджета. Тя не е щастливо мъжена за щастие, което все още ми дава шансове. Но е трудно да се работи в такава среда. Не знам дали знаят хората, но ти, освен велик ТВ водещ, в смисъл не колкото мен, но освен велик ТВ водещ, се изявяваш и като актьор. Да. Играеш в едно... Да идват хора. Да, не бе, идват хора, напротив. Шегувам се, разбира се, себе си. Аз просто се иронизирам. Нека да кажем на зрителите, какво е представлението, в което участваш? Става въпрос за черна комедия, там един умира, да, после се... Да, един умира. Разкажи, Марич. Просто се възкръсва. Бе, то е така стандартна украинско-руска история, общо взето на един много интересен автор. Между другото, един човек се натрясква до козирката. Те мислят, че умрял, закарват го в моргата, той пък се събужда след около 2-3 часа, те вече са уродили погребение си. Предполагам, ти играеш ковчега. Не, аз съм Венеца, между другото и през цялото време стоя е така. Между другото и космите в ушите не си ги бръсна, за да могат да изглеждат като цветя. И между другото много добре ми се получава, хората много се смеят на тая роля. Не, аз играя утешителя. Искаш да те утеша? След малко се откулисте, уважаеми зрители. И какво е да си и на такава сцена, на живо пред хора? Аз така или иначе съм играл доста селски вечеринки и други такива представи. Между другото сме се засичали. Помна, аз бях участник в черешката на тортата, да? И ти идваш като Дон Корлеоне, да? И ме изненадваш. Аз Дон Корлеоне съм го правил преди ти да го правиш Дон Корлеоне, защото аз съм по-дърт от тебе. Това беше много давно. Не, участвам в други представления.
Защото аз от малък се занимавам с такива, имаше едно време, казахме художествено слово, имахме така трупа. В Габрово играл съм в някои детски представления. Сега не ми се хвали, по-накратко. Това не ми е първата изява на сцена, но готино беше в Ямбол, особено аз не очаквах в Ямбол да се съберат толкова много хора, фенове наши. Имаше един фестивал, посветен на Невена Коканова, светла и памет, нали, страхотна българска актриса. Хората изключително много се радваха и салона беше фул. Ние пред толкова много хора за първи път го играхме тогава представлението. Почти не знам колко човек побира салона, но беше пълно. И наистина заряда беше много, много готин, защото това е такъв стар театър, в който и тя е играла, и усещането в театър е друго, защото ние през друго време го играем и в барове, в клубове, нали, не само в театър, но в театър вече, нали, силата, на която усещаш, и енергията на публиката е друга, ти знаеш. И по-яко. Но наистина готино се получава. То е смешно, ние не се взимаме на сериозно. Бате Енчо играе такъв шеф на погребална агенция, което е малко странно, нали? Аз го бъзикам там представлението. Викам, ти през деня водиш детски партията, вечерта работиш погребална агенция, нали? Хората много се смеят на това. И така, забавничко е, готино е. Трябва да дойдете да го гледате. Все още не сме назначили дата за тази зима, след така от септември не сме имали дата, но мислим сега да го възстановим, защото Станислава беше с Краси Радков, Станислава Ганчева, която играе в представлението, тя е така щастливо мъжена за Краси Радков и сега бяха един месец, месец и половина в Штатите, надявам се, че вече се върнали, за да можем да се включим с нови сили и да го играем тук там отново. Да издам нещо, което се подготвя, ще участваш във филм. Да. Надявам се, че не е порнофилм. Не, не е порнофилм. Продуцент. Всичко може да се очаква от тебе. Аз съм съпродуцент на този филм. Надявам се да излезе някога на пазара. Аз ще говоря на английски в този филм «Живот и здраве». Опитвам се. Там играеш менеджер. Да, там играем менеджер. Между другото, много слабо играеш, човек. Да, благодаря ти. Благодаря ти. Не, веднъж си ми го казвали. Не знам дали си гледал това интервю, което направи то пич от този филм Махмурлук Хенговър. Интервюираше Брат Пит. И му зададе такива идиотски въпроси, накрая Брат Пит му се изплю така, да изплю си дъвката. Съвсем сериозно. Много яко. Да, съвсем сериозно. Е, не, нещо се ядосва. Те си знаят, че е така на базик цялата работа. И така, и какво ще ме изхвърлите от продукцията, ли като играя слабо? Не, шегувам се. Дай да махнем малко работата. В смисъл, аз познавам Павката, деца вика, ама хората не го познават. И искам нещо така да бръкнем, да... Ми не, човек, смисъл, хората те знаят като водещ, като шоумен, актьор, имитатор. Да. Да видим, кой е Павката? Да, кой е Павката на 36 човек? А аз си търся работа като водещ на сватби, разбираш ли? Може на 36, бе. И добре, бе. Ти водиш ли сватби? Аз водя сватби. Водя сватби. Конкуренция, аз занимам с това. Да видим Павката, кога ще го женим? Няма ли да има нещо, човек? Няма ли да има малки павчета такива? На колко години си, бе, човек? Смисъл, 31? Бракът е от живелица, пък аз съм гавровец, сега ще събирам пари тук да черпя хората. Ти луд ли си? Сватби. Добре, нещо в личния живот. Да видим, сега хората се вълнуват. Стига този екран, стига тия камери. След като скъсах с Милен Цветков, в момента съм си търся. Ти готов ли си да ми станеш? Готов. Шегувам се, разбира се. Първата новина, между другото, в жълтата преса, която се появи за мен, беше, съм бил интимен с Милен Цветков. Беше на верно ли? По-странен начин, да. Това, разбира се, не е вярно, не ми вярва и нищо се целувахме преди това в бекстейджите. Кажи де, стига се ли гави, човек? Кажи ми, моля те. Ами не. Знаеш ли, що те питам? Да. Изключително много жени, които познавам, са твои фенки. Изключително. Али обиди, свържи ме с тия жени. Нещо и ти да помогнеш, да допринесеш за така... Имаш ли си гадже или не имаш? В момента нямам. В момента нямам гадже. Направих 3 деца на Хайди Клум. Те всъщност май 4 станаха. И тя беше твърде висока за мен, разбираш? Просто unreconcilable differences. Това е непреодолими различия и тя ме напусна. Но това е смисъл. Просто не, затова ме напуска жените, просто съм нисък. Винаги ли си така? Разделихме се с приятелката ми, защото тя отиде да учи в Германия. И това е дълга тема. Сега не съм на тема сериозни връзки. Деца, разбираш, се замислям, но за нас мъжете никога не е късно. Смисъл, ние... Да, ма е време. Нали се сещаш каква е разлика? Не, нямам, обаче, знаеш на какво си замислих, напоследък? Не, колкото по-голям е бащата или родителя от детето, толкова по-голяма пропаст. Това са 30 кусур години. Да, то зависи, бе. Зависи от детето и зависи от бащата. Смисъл. Ма сега да вземеш някоя жена и да я направиш дете на някой приемал на Урунгел, който не ти харесва, само защото другите всички са направили деца. Нали малко тъпо, нали? Смисъл, трябва да намериш жена, която приемал да... Много трудно да си намериш свясна жена да й направиш дете. Смисъл, разбираш, не мога да направиш дете на коя да е. Там някоя да излъжеш в някой бар с силиконови джуки, приемал да се покажеш, че караш нещо друго и да я залъжеш само да й направиш едно дете. И защо? Защото само да имаш дете, да си женен, да имаш някакъв семейен живот. Не, трябва този човек да го виждаш като твой партньор. То е ясно, че нещата няма да са цветни цял живот.
Ама трябва да го видиш като такъв, за да си с него, защото иначе какъв е смисъл на цялата работа. Ще те видим ли в някоя такава роля нещо да имитираш? В смисъл хората те видяха и като имитатор. Не знам, те ме каниха миналото. Примерно три капки вода. Миналото година ме каниха в като две патки. Смръдняха вода. Не, много хубаво шоу, между другото. Каниха ме, обаче аз... И там се представи слабо. Не можах, доста бях зает. Да, не ги слушайте. Не го слушайте. Изгониха Джуджи, пък как може, пък камо ли аз къде съм, че смисъл да се славам. Джуджи много поздрави, между другото. Добре, няма ли да свършим? Еми, нещо за финал да кажеш. Добре, искаш да закрия преданието? Да, нещо за финал. Чакай, чакай! Закрихме ли го? Закрихме го. Беше слънчев ден, ти го забих. Скъпи приятели, това беше. Чао. Не, дай да го изпеем. Три, четири. Беше слънчев ден, случайно те открих. И в долна мръсна кръчма се напих. Абсолютно това беше. Чао. Като лятото горещо беше ми. Идва ми гадна дума, уважаеми колеги. Ще я премълча. Беше много приятно. Между другото, много забавно, бате. И ще гледаме Пловдив Лулт. By the way. Yo. Много яко ти се получават нещата на теб. Късмет на Пловдив Лулт. И късмет на първа смяна. И само ЦСКА. Бот Пловдив. Локо София. Пловдив 2019. Чевдар Троян. Ювентус Малчика. Пазарджик Хебър, Пазарджик. Лазарини. Добре. Let's blow you a show. Plovdivu.